Ако искате да сте щастливи, не гледайте новини. Да, толкова е просто. И не се чувствам по-информиран от тях. Чувствам се напрегнат, често разочарован и понякога огорчен от това да виждам на какво сме способни човеците. От нашата алчност, от нашата глупост, от нашата простащина на местно и на световно ниво. Че на уж върха на технологичното ни и интелектуално развитие през 2026 година сме способни на това, което виждаме и на това, което се случва. От 20 години не гледам телевизия и новини. Разбира се, във времето съм имал няколко пробива, когато поради интересни за мен локални или световни теми съм пускал новинарските емисии. Не си струваше. Особено много не ми харесва тенденцията в последните години темите да бъдат представени максимално драматично, шокиращо и фаталистично. Да се търси скандала, гнева и страха. Това много често може да има значителни психологически последици за хората. Особено при хронична експозиция. Всички помним масовата психоза по време на COVID-пандемията, когато допълнително се развихриха и разпалиха точно тези страхове от свръхамбициозни новинарски емисии и предавания. Това, разбира се, беше за наше добро, защото те мислят за нас. Да не си помислите, че е било заради рейтинг или заради някакви други облаги. Но това е друга дистопична тема за друго дистопично видео. Така че, ако искате да сте с една идея по-щастливи, изключете си телевизорите и не гледайте новини. Лично мнение на психиатъра.